И здравейте, батки, аз съм Христо и днес ще играем с Жоро Кадет 2, който така се казва в Clash Royale. Да, и в момента той ми се обажда. Гласът му е доста смешен. Георги? Да? Окей, тук си. Да, само я да включа музиката на Clash Royale. Ще направим две битки. Окей? Говори по-силно обаче. Да, по-силно ще говоря. Това е Кога пускаш видеото? Аз съм го пуснал. Окей, хайде приемай. Жоро Кадет 2 и Христо. Започват батъла в 2 в 2. За тези, които не знаят, ние имаме доста по-хубави карти, но просто трябва да използваме някак си по-слаби, за да се комбинират. Да. И които не струва толкова много еликсир. Тъй като ако не пуснат, примерно, Миния Хордия и клонират, тогава става зле. То загина. Говори в множествено число, все пак са двама. Те загинаха. Съжалявам, ама Да. един батал току-що им писа. Ех, майко. Ти останаха на супер малко кръв и още са живи. Спокойно, аз ще се заема с паркито. Да. Като цяло добре се получи. Да. Добре играеш. Чакай да си пиша Well Благодаря. Да. Айде, Драко нахвана колата. Фана, аз ще се заема с тях с една принцеса. Точно така. Дай. Само да ми зареди еликсир. Давай. Там обаче гледай какво става. То с балон. Аз сметам фаербола. Прецака малко работата, ама нищо. Сега ще ги оправим на овертайма. МТД плюс МСД. Това да не са имена на някакви политици, баце. Ех, майко. Леко. Ломберджака. Ще кажеш сатир. Той ги изкърчи. Това. Той се. О, не. Ще го оставя така. Това не е хубаво. Искам да також да дефенснеш и тук някъде. Да се заемеш с Уизарда, аз ще се заема с голема. Да. Всъщност дай да ги фармим, защото не е хубаво сега. Мале, ти спарки сега идва. Убий го, дай. Не, то умря. Супер. Охо, ние вече направихме армия. Давай, да фармим. Само обаче и то се рейдж. Сега той рейдина. Заради мускетарките не се получиха работите. Да. Осраха цялата работа. И фаербола дойде не на време. Закъсняхме. Поточно. Така е. Аз закъснях с фаербола. Карай равенство да направим, пак ще се радвам. Нищо. Майко, пусни топките. Фаер спиритите. Ой. Супер, те доста добре играят. Турци. Ранните турци доста добре играят. Запнаха ни. Чакай сега да не правя някоя глупост. Това тук те. Ти ако искаш дефенсва и повече аз... О, не, това беше краят. Сигурен ли си? Да. Бай. Ужас. То всякакво иска. На който и да я кланава. Еба съм те. Овидай никога само глупости. Що това нещо после се казва? Айде, не му приемай. Дай двамата. Да. Чай, някой иска карта? Снимаш ли още? Да бе. Аз ще ти кажа като спра. Добре. Ти си вземи дикс такъв за смисъл да ги биеш много. Чакай. Пак аз ще взема такъв по-за дефенс.
Аз ще взема Full Legendary декът. Това е просто толкова смешно. Ще ги дроним. Ай, Вземи го. приеми бързо. Вземи го, той ще ми е най-удобно и на мене. Да. Добре. Дай, Георги. Да, хайде. Някой не гледа. Охо. Сега става брутално. Дано. Имам клона, което е хубаво и фриз. Да. Това беше ужасно. Така е. Нямаш смисъл да го фризваш. Пръстето се спря. Да. Не видя ли? Бусна го. Чакай, тук ти. Пускам принцесата за саппорт. Майнера също. Можеш да пусна Ice Wizard, не дейта и да си хъбиш майнера. Трябваше да дефензим. Нищо. Майко. Имаш ли нещо да спреш този? Не. Тъпа работа. Айде, сега пак Аз ти ще ги фризна. Боже. О, гледай там ламбарджака, видя ли колко какво направи? Да, видях го. То сливе дъно са ни види. Като цяло още е добре. Да. Обаче не сме им взели кула. Те са малко кухи. Ето, аз сега ще го взема с майнера. Искам да пуснеш Спарк и аз ще го дефенсна, става ли? Нямам точно. Нямам еликсир. Ето. Кажи ми като имаш. Аз Нямам. ще го дефенсна. Давай, пускай. Не, Не. ужас. Тъпо. Пусна го пред Giant Skeleton. Голяма грешка. Нищо. Можеш ли да ми дефенснеш голема? Не. Не, добре, работата не върви добре особено. Дай, пускай! Пускай там. Yes. Идеално го направиха с спеловете. Да. Не разбира как се така баваш. Какво гледаш? Как ще така баваме? Айде, не. Пак лиш на земя. Теглаш? Искаш ли да направим нещо? Ай, ти остави Full Legendary дека. Аз ще направя такъв дек само с такива слаби карти. Гоблин, ганг, гоблини и такива. Да може да ги дефенсваме. Чакай, аз ще направя един друг дек, защото този Full Legendary дека не бачка много хубаво. Знаеш какво ще стане? Искам обаче да оставиш Graveyard, да става ли? Да бе. Махам спарки, слагам лава хунт. И... Да, идеално. Готов ли си? Окей, давай. Да. Това ще бъде Искам последната... като ми казваш, когато пускаш Graveyard, да ми казваш, понеже аз имам такова рейч и фриз. Фриз, да. Чу Окей. ли? Да, спокойно. Ехе. Спокойно. Аз вземам. Това пък какво беше? Не е Мислех, фер. че ще успя да клонирам Да. този, обаче го убивам за Уизарда. Аз ще се заема с тях. И двамата. Дабл кил.
Well played, Жоро. Ще им направим сега една пента. Чай се. Не, остави го това. Ей, това е добър пуш. Да, прав си. Ай, кофти. Аха. Взехме малко демедж. Колкото и Да. малко да е, взели сме демедж. Ще стане ли? Аз ви клонирах ги. Забелязвай. Инфернотата. Бе, всичко умре. И умряха. Пускам принцеса за саппорт. Това така. Трябваше да ми кажеш. Да, забравих. Майко, ужас. Лоша работа. Да ми беше казал. Трябваше просто да ми кажеш, че да ги оправя. Се забравям. Какво ми става? Ужас, кофти. Много. Направо си е кофти. Окей, фриз пелът не помогна, тук е доста. Майнера. Да. Обаче нямаме с какво да стигнем до колата. Защо като снимаме клип не успяваме да бием никоя, иначе ги бием всичките? Да бе. Ей, това е доста смешно. Да. Случайност? Не мисля. Случайност. Ако можеше да фризна времето. Окей. YouTube, общо взето това беше биската. И направихме 3 загуби, което просто това е трагично. Да. Team Battle с Жоро Калета, когато с нея просто не върви. Както виждате. Не, Ицо, изтри видеото да направим още един път, моля ти се. Окей, това видео ще го кача, после ще направя още едно. Хайде YouTube, до следващия път. Георги, кажи чао. Чао.